След вчерашния голям протест в София, ято качулати младежи отлетяха към Орлов мост и блокираха движението. В момента не автобусите и автомобилите биват спирани от млади хора, които скандират българи юнаци. Няма в момента конкретно искане. Конкретно искане няма, но има конкретни действия. Леки се сбиха neki стои, само се завъртиме. Айде, сяпа и бой. На Николай Бареков не му е до бой, но явно повечето от блокиращите кръстовището точно това търсят. Така, бой пред очите на цяла България. Виждате какво става. В тези няколко мига видяхме едно момче на земята без качулка, което отнесе 1, 2, 3 ритника и един юмрук в лицето от тези българчета юначета. Да, и една храчка излетя към едно момиче. Ето това са истински юнаци, Румене. 4 бият един, а 5 плюе момиче. Браво! Браво! Нали уж полицията ги провокираш? А тук полиция не виждам. Няма и да видиш, Румене. Полицията така е на плашка, че бие наред и без повод, че в момента въобще не смее да се намеси. Но да чуем от потърпевшите, защо се стигна до боя. Аз се не! Фашисти. Защото съм изразявала постоянно позиция срещу тях. Затова ме нападаха. Ме удариха 2 пъти по главата. Тръгнаха без никакви обяснения и почват да млатят. И за какво? Аз ги питам какво точно искат, защо го правят. И те почват и те само млатят. Те не говорят, само съдият. Мисля, че картинката е ясна. И понеже тези хулигани нямат капка морал, а полицията не правеше дори опит да им се противопостави, малко по-късно отново имаше гаменщини по улиците. Не мисля, че това детско гласче е гласът на протест. Това детско гласче явно се чувства много потиснато и се опита по някакъв начин да изпъкне. Лошото в случая е, че протеста на тези младежи не е насочен срещу управляващите, а срещу гражданите. Алкохолът дава крила. А гражданите просто трябваше да преглътнат своеволята на юначетата. Така е. Едни страдат, други се забавляват. Пардон, протестират. Как да му го обясня? Страхува се от това, което става. Не е нормално да улиците да са отворени до там и изведнъж ти тук да попаднеш с дете в лапите тук в тази ситуация. И те ни казват спокойно до 22 часа ще стоите тук. И в крайна сметка, протестът на мирните граждани отново беше използван от родните лумпени да излеят агресията си по улиците. И понеже този път полицията беше предпазлива, ударите отнесоха обикновените граждани. Виждате какво става.